Здравейте в първия урок по английски език. Така, тук сега ще ви показвам неща, които вие можете да си записвате. В първия урок ще се запознаем с местоименията. Местоименията лични, които ще използваме много в граматиката и са страшно необходими и много често използвани. Нека да започнем. Първо лице единствено число е I. I, което винаги това е буквичката I всъщност. Тя като малка буквичка се изписва така, но когато използваме и говорим за себе си, винаги с главна буква се изписва. I, първо лице единствено число, лични местоимения. Може да си запишете в една тетрадка по граматика, лични местоимения и там да попълните тетрадка по граматика. Задължително ви препоръчвам, ако ще сериозно се захващате сериозно с английски, и там започваме с тях, ако не ги знаете. На второ място, второ лице единствено число в английския е you. Правя го с главна буква, просто защото така започваме, нали, реда. Иначе тук може вече да се изписва и с неглавна, ако не започва в изречението. You означава ти. Второ лице единствено число. Сега трето лице единствено число. Имаме три варианта. Това е той. В английски той е he. Може да си записвате, ако не знаете произношение, и в скобички he, примерно. Нали, това е по ваш избор. Трето лице единствено число. Имаме и she. She е тя. She е тя. Както виждате, добавяме само едно S пред he и става she. И това е тя. Отново може да си запишете как се произнася. След това имаме множествено число. Останаха първо лице множествено число е. Това е ние, we, ние. Отново може да си запишете как се произнася. Второ лице множествено число. Това е същото както второ лице единствено число. Това е you, вие. Вие и ти в английски език. Ето, вие и ти е едно и също. Т.е. второ лице единствено число и второ лице множествено число. То е едно и също в английския. Така и ни остана единствено да завършиме с те. Как е те? Трето лице, множествено число. Това е they. They с главна буква, за да си прилича с другите, но може и да не, ако е в посредата на изречението. They, това е